И здравейте потребителите от YouTube, които може и да нямаме. Аз съм Здравко от FLady TV и сега ще снимам първия ни клип, който ще бъде на мисия Българ. И сега тук започваме. Чуй кой ще кажа, ако се изгубиш нещо българско от Черно море, с компас веднага гребеш към 270 градуса и ще стигнеш до бряг. И започваме, нали? Айде чемяната вода, 10 лева чашката. Тук е някакъв иска водата с някакъв, може би, кошар, да, той е кошар. И няма пари. И Пешо Слепер няма да даде вода. И зова и Българ. Той се чуди да му плати ли, или да го помоли за една безплатна чашка. Ще го помоля за чашка. И ето Пешо му дава половин чашка и иска да занесе Българ неговият плик до рибарската стръв 3, което се намира в Несебър. Са в някаква пустош, Българ тръгва, среща котка. Не трябва да й позволява да му пресече пътя. Чай да види кой има в инвенторито. В тушитките на Хиролса. Храна за котки. Храна за котки му дава. Котката избягва и Българ го премазва пияно. Той е в съзнание. Събужда се намира пред болницата. Преспал както в GTA. Сега не се бъде близо до болницата. Българ тръгва и за пазара, но някой му откраднал пликът, който му е дал Пешо. Вика куката да му помогне. Трябва да видим кой е оберджията. Мисля, че е този. Така, и ето намерихме си пликът. Така. Това е добрият стар Несебър. Сега трябва да решим откъде да минем. През провъка или да се повози по вода с лодка. През провъка. Безплатен превоз до Стария град. И ти кола печелиш бе тюфлек от европейските фондове и от рекламни банери в сайта ми. Добре, дай да видим какви превоз предлагаш. Каталог. Велоергометър, Штраус, ракета, катапулт, ударикша, пеша. Спирам пеша. Прав ти път. Забравих, че сега е пиковият час и провъка е много трудно да се разминеш с хората. Така, ето, знаех си, трябва Пешо да реша покрай кой да мина. Японците. Коничуа. Шинсан Цинфото. Цинцин. Они, те са романти, малко да си тъпа. Мале, нищо не виждам, всеки момент ще се оправя. А как попаднах тук? Аз от деда знам, бе. Да ти приличам на баба Ванга. А ти кой си? Джон Петров. Дела Костиня. Несебърски мореплавател, известен от 3-ти сезон. Ще ма фърлиш ли до Стария град? Ще фърля колата правя. Ама скоро ли ще стигнем? Тъй като гледам морето и ако заложим на дългогодишния ми опит и познания по астрономия и навигация, ще сме в Несебър за нула време. Да. Ще чакаш. Елея ми сега да му хвърля пояс въже, да му хвърля пояс без въже, да му хвърля пувки, да не му хвърлям нищо. Ще му хвърля пояс въже. Мерси, задължение съм тук, бурята отихва. Но нас сме в открито море, как ще се намерим Несебър? Човек, кой ще каже, ако се изгубиш в нашето българско Черно море, в компас винаги гребеш към
270 градуса ще стигнеш до бряг. Да ни сполети още нещо. Дано ни сполети още нещо. С тази буря едва ли ще има по-лошо нещо. Тъй като гледам... какво стана, бе? Нещо страшно. Глътна Никит. Да вземем да погаделичкаме ловата като по детските. Или да си измъкнем от дупката отгоре. Аз викам да проверим кола има на татъка. Може и да седнем тук и да почакаме. Ами... ще почакаме за помощ, пък ще видим. Тън... същото. Този... взимам си плитка. Ще минем от тук. Дали да тръгнем в тази отчака или да си продължим самички? Сори, ма ще вървя самичак. Така, някакъв октопод. Ще питаме къде... Така, ето стария град ни север. Най-накрая стигна. По околовъртен спокойно и голяма жига, така през центъра. Куката. Трябва да бягаме от кого ще му дадем. KFC. Бягай. Мятаме му дина. Той е същедината. Мятаме му дете. Той хваща да го оставя. Пак продължаваме да бягаме. Хващаме го с пояс. Той спуква пояса. Спъваме го. Бочва се, пада. И най-после му се размахнахме. Стигнахме. Даваме пликът. Аватар. Пиратското копие на Аватар, изтеглено от Нета Ливе. И арестувах Българ сега. Какво ще правим? Погледни зад кенефа. Зад кенефа има нещо друго. Вадим ключ. Отваряме това. Трион. С триона какво се прави? Ще режем тази тръпа. Магнит. С магнита вадим лъжата. И намерихме изход. Така. Сега накъде? Бонче, щупно перонче. Насам няма да е, може би насам. Върнаме се в началото. Тази дупка също, ето, явно е дупката. Дзюм, може би тук. Предполагам сега. Значи, щом са някакви малки проходчета, предполагам, че няма да ни кутия четирите. Тук няма измъкване, цял живот си бил тук, значи ти си обикалял сигурно по тия проходи, значи насам трябва да. Ето, котки. Някой пробва, това няма да влизам в кробът. Не. Сега в начало, докато тук и това. Сега, ето. Някакъв веб-трол. Какво ти е айпито? Ойт. И сега като още малко утъне, троловете лабиринт. Тролове лабиринт, какво още ще измислят? Я дебиля престъпник. Така. Трябва да мина по стълбите, не през вратата. Добре, вървим по стълбите. Но това е странно. Къде ли ще ни отвъртат тези стълби? Много интересно. Кабинетът на шефа. Сигурно е изходът. Да. Така. Ще играем шах. Предполагам, това ми е... Какво ще правим?
Ако може да направим... Бягам и мат сърцата. О, не. Да, ще почваме от начало. Тук. Сега беше тук. Сега тук. Дебелият престъпник. И така. И ще дам малко клипа на пауза, да мога да проверя нещо. И ето вече сме пред кабинета на шефа отново, след като сраме по стълбите. Какво да направя сега? Да му дам шах сърцата, мога да му взема топа с кончето. Вземам ти кончето. Аз ще дам мат сърцата. О, боже, май пришки вероятност, той ми дава мат. И уж разбирам нещо, очаквам каквото е нещо. Защо трябва да почвам точно от начало? Да. И побърках погрешка копчето. Не, от тук. О, боже. Действително, това нещо, което не е изходът. Какво ще трябва да направя? Ако някой да си игра тази игра, моля да не пуска моята грешка толкова много пъти и ако да правя сега правилното нещо, да пръсна с пешка нагоре. Да му взема топа с кончето. Това го мисля, че съм го правил преди. Да му дам шах с офицера. Шах. Бягам и мат сърцата. О, не! Добре, ще се забрали вратата отворена на този път. Вправо нещо друго ще рестартирам играта. Защото началото има и други работи. Ох, сега трябва да почна от начало. Ужас. Хубаво ние ще си...
Не изглежда това да се получи. Ага, ужас, ужас. И най-накрая стигнахме до тук. Листчето беше първо. Така. Тук ключът, шкафчето, триона, тръбата, магнита, лъжицата. Айде. Спираме ето този тунел. Знаем пътят. Така. Къде ще стигнем според вас? Може би излизам, може би и чакаме да разберем. Пак ще рестартирам, защото просто не ми да какво трябва да направи, няма с какво да направя шах или мат или нещо такова. Леле, как му кажеш, върви ли? Не, няма да пробвам пак това, нищо друго.
Не. И ще пробвам за последен път и ако това не стане, може би ще приключвам клипът. Явно нямам разбиране как свършва пред Българ, историята на Българ. Пробвам нали пак с плащането, но този път ще избера бързо. Спън. Ай. Не, няма да се занимавам. И дами и господа, това ще е клипът, стана вече 21 минути. Не знам дано да ви е харесало, просто не можа да стигна до решение какво точно да направя. Не се получава по никакъв начин. Може би да направя просто да играете отлично. И чао!